Ела тук не дясно да я студено, ама го е... Да помаш на гръб и тук, да? Как е? Отпуска ли се малко? Отпуска ли се тя? Айде, айде, давай, плувай сега. Ето там, ето там. Айде, плувай. Плувай. Плувай, аз те държа. Плувай. Рити с кръчета, рити с кръчета. А, не можеш. Можеш, как да не можеш? Ей, как да ни помага? Сега тя иска да играе? Що? Ревнива. Хареса ли ти, Лиза? Сега кажи, плуваш ли ти? Кажи. Не плуваш ли, Лиза? А, папагала, видяла ли си ти, Лиза? Да, видяхме го папагалчето. Не видяхме папагалчето. Аз го видях и да вил. Айде, джамп. Айде сега, плувай, ето там, ето там. Давай, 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 ще държи, ще държи. Плувай, плувай, ритай, ритай с ръцете, махай с ръцете, махай с ръцете. Браво, Лиза, ти плуваш! Ами плувай, а ти що се държиш това, не плуваш с ръцете? Браво, Лиза, ти плува! Не плува? Абсолютно плува. Въпросът е да се усети сигурно, че нещо прави. Ей сега. Папа. Еха, това се казва без деца на воля. Само прави, който може да има. Айде, ето там. Давай. Давай, рите. И с ръцете плувай, с ръцете. Аз те държа. Можеш, как не можеш. Давай, давай, точно. Браво, Лиза, браво, давай. Ето, готово, браво. Страхът е по-силен от... Айде, пак до там. Плувай. С ръцете. Давай с ръцете, като кученце. Давай, сега едно лазиш. Давай. Рите, с ръцете също. Е така. Виж така с ръцете.